двете. След като поговорихме за интерференцията, която беше едно типично вълново явление, нещо, което, щом се случва на светлината, значи тя проявява вълнови свойства, значи тя е вълна. Време е да поговорим за дифракцията на светлината. Нещо, което е също явление, което се случва само на вълните. Случва се на звука, случва се на вълните в морето, ако щете, а случва се също и на всякакви електромагнитни вълни, както е и светлината. Припомня се накратко интерференцията какво беше. Ами това е взаимното влияние на две вълни, една върху друга. В случая на светлината може това да бъде нещо, което да имаме някаква поредица от светли и тъмни петна през някакви равни интервали от разстояние. Но всъщност интерференцията се получава само когато имаме вълни с точно еднаква честота, т.е. монохроматични, едноцветни и с абсолютно съгласуване една спрямо друга, т.е. те да са в синхрон, да са кохерентни, т.е. да имат постоянна фазова разлика. Такива вълни само могат да направят интерференцията, а тя в какво се състои? Ами това взаимно влияние може да се случи така, че на места двете вълни взаимно да си помагат, а на места взаимно да си пречат, да се погасяват. Какво се случва при дифракцията? Дифракцията, нарочно припомних какво е интерференция преди това, защото дифракцията е вид интерференция, но той се случва, когато светлината или която и да е там вълна, преминава през някакви препятствия, примерно някакви прегради малки или някакви малки отворчета. Защо казвам малки? Защото това нещо може да се случи само на вълни, които може да се случи само когато тези препятствия са с размери близки до тези на дължината на вълната. Тоест размерите на тези препятствия трябва да са горе-долу колкото дължината на вълната. А знаете, светлината има изключително малка дължина на вълната, от 400 до 700 нанометра. Нанометра беше по 10 на минус 9, т.е. 9 нули след запетаята. В какво се изразява дифракцията всъщност? Ами дифракцията е едно отклонение от праволинейното движение на светлината. Т.е. светлината до сега сме разглеждали, че се разпространява абсолютно праволинейно и иллюстрираме чрез лъчи. Т.е. едни прави линии, които не се разклоняват, не завиват никога. Но всъщност светлината вече знаем, че е вълна, а вълните не се разпространяват абсолютно праволинейно като лъчи, ами те се разливат. Най-краткото обяснение за това какво е дифракцията, ами това е разливането на вълните. Ако имате някъде, представете си, че това са вълни в морето. Да, в началото, примерно ако хвърлите едно камъче тук, в началото вълните ще бъдат кръгли, с кръгли фронтове. Но като мине доста разстояние, колкото по-далече се намирате от източника на тая вълна, се получава така, че вълните, фронтовете вече стават толкова големи, че стават едни успоредни прави или успоредни равнини по-скоро. Те наистина не са плоски, не са така успоредни, но понеже радиуса на тая сфера е толкова голям, не се забелязва. Подобно на радиуса на Земята, понеже е много голям, на нас не изглежда, че Земята е плоска и доста наивни хора и конспиратори разни такива по Ютуба и насякъде обичат да се представят, че Земята е плоска и да се връщат отвъд средновековието дори. Както и да е, когато преминава вълната през някакви прегради. Примерно, ако сложим в морето някакви диги, които да спрат преминаването на тая вълна. Обаче да има един малък отвор по средата, примерно. Това, което се случи, че вълните ще преминат от другата страна, обаче ние би трябвало да очакваме, ако това беше нещо абсолютно праволинейно, разпространяващо се, както до сега говорихме за светлината, че това са лъчи, би трябвало да се разпространява ето така, съвсем направо, т.е. да се получи нещо ето такова и всичките тези места тук от ляво и от дясно да бъдат абсолютна сянка. Обаче, знаете, ако си представите вълни в морето, те никой няма да се движат точно ето така, ами всъщност това, което ще направят, а е със зелено. Да, в началото ще са горе-долу оформени, обаче после ще почнат да се разтилат и настрани. Т.е. остане едно разливане на вълните,
Защо? Ами, заради принципа на Хюгенс, който говорихме миналия път за интерференцията. В преговора не го споменах, но когато говорихме за интерференция, учихме за него. Сега ще го преговорим. Какво представляваше принципа на Хюгенс? Това е нещо абсолютно математическо, някакъв геометричен модел на разпространението на вълните. Каквито и да е вълни, независимо дали електромагнитни, механични или каквито и да било там. Какво казваше принципа на Хюгенс? Че като имате една вълна, фронта на една вълна, всяка точка от този фронт е източник на нови сферични вълни. Тоест, когато вълната е стигнала до една частица, тя е разклатила. И тази частица разбутва останалите частици. Говоря за механични вълни, но горе-долу подобно и при електромагнитните. Тези частици не се разбутват, не предават трептението си само единствено напред праволинейно, ами навсякъде около себе си. И затова всяка една частица става източник на нови елементарни сферични вълни. Защо сферични точно искам да уточня? Защото във всички посоки иска да се разпространи това трептение. Тоест появява се нещо ето такова. Реально, те и назад ходят, но няма да начертавам назад всичко. Нещо ето такова. И всъщност всичките тези малки фронтчета на тези малки елементарни вълнички стават, тяхната суперпозиция, тяхното общо влияние, стават новия фронт на вълната. Както виждате, новия фронт на вълната е малко по-голям от предишния. И след това се получава отново същото нещо. Този край и този край, последните точки също излъчват нови сферични вълни. И кой излиза, че следващия фронт е още по-голям и още по-закривен от предишния и се получава ето това, дето е като емблемата на Wi-Fi. Да, съединиха ми се двете картинки, но не е голям проблем. Тоест, вълните всъщност се разливат. Това иска да каже принципа на Хюгенс. И при дифракцията това е и най-лесното обяснение защо се получава. Тоест, това, което се получава тук при дифракцията е, че светлината или още която и да е вълна, преминава дори отвъд геометричната сянка. Тоест, тя отива дори там, където би трябвало да е сянка, там, където не трябва да има уж светлина, ако тя се разпространяваше като праволинейни лъчи, които са абсолютно направо. Да, обаче, с опит е доказано, вижда се, че светлината прави тези разливания и настрани, влиза там, където имаме геометрична сянка и заради това още едно доказателство имаме, че светлината е вълна. Защото всъщност само вълните могат да направят такова явление. Вече как изглежда самата дифракция на светлината? Ами, ако разгледаме всъщност тези вълнички, които са... Айде, тук може би трябва с някакъв трети цвят да го направя. Вълничката, която се създава от единия край на ръба и тази, която се създава от другия край на ръба, всъщност двете почват да правят една доста позната картина и това беше, ето това застъпване тук, беше всъщност интерференцията. Аз ще ви покажа клипчета, които се вижда много по-ясно нещата, илюстрирано с някаква анимация, а също и наживо с лазери, светка хората, ще видите как се разклоняват очите. Защо изпоменавам, че се появява и интерференция, и това дето говорихме в началото, че всъщност дифракцията е вид интерференция, който се получава от преминаването на светлината през някакви малки препятствия. Ами защото интерференция на нормалната видима светлина, тази която е естествената, не можем да видим никога, освен ако тя по някакъв начин не стане монохроматична, т.е. едноцветна с една и съща частота и кохерентна, т.е. съгласувана. Да, обаче, както и в принципа на Хюгенс, както и тук, един фронт е дошъл до двете ръбчета и той един фронт е създал две нови вълни, които са копия на него. Тоест, това са две еднакви вълни, които със сигурност са с еднаква частота и със сигурност са съгласувани. Тоест, те са монохроматични и кохерентни. И какво се получава? Че в резултат на дифракцията, да, наистина светлината се разлива и настрани, обаче това е придружено и с интерференция. Тоест получава се една поредица от светли и тъмни петна. Сега тук, ако сложим някакъв екран, айде с черно да сложим някакво екранче. Така. Ако е тук сложим нещо, на което да видим как се осветява. Да, ако нямаше дифракция, ще да видим едно светло петно точно е тук отпред. Даже може него да го иллюстрираме с синьо, няма никакъв проблем. Щяхме да видим ето тук осветяване
и никъде другаде повече. Да, но понеже има дифракция, ние не виждаме това осветяване, виждаме една поредица. Светло, тъмно, светло, тъмно и така нататък. Ще го видите на клипчето как се вижда една такава. Примерно лазърчето, вместо да направи една точка, прави много точки. Да, те могат да бъдат и радиално разположени, да не е само на една линия. Това става само ако един тънък процеп, но ако имате дупка, кръгла дупка, тогава ще се получи нещо като съзвездие, нещо такова интересно, калейдоскопично. Ще го видите. Това е интересно, че се получава тая поредица от света и тъмни петна и всъщност много прилича на интерференция и то си е интерференция. Но самото клониране на лъчите се е получило за това, че един фронт се е разклонил на две негови копия. Другото особено нещо, виждате, всъщност не е дошла повече светлина, светлината си е същата, знаете, енергията не се създава, не се губи. Просто светлината се е разпределила по малко по-различен начин. Вместо да е концентрирана само напред, както преди, тя се е разпределила и настрани, а пък на места е угаснала. Т.е. на места я няма, на места я има, просто се е преразпределила енергията на светлината, но в някакъв по-широк диапазон, в някакъв по-широка област в пространството. И това е пряко доказателство, че светлината е вълна, че има вълнова природа. Същото нещо, между другото, се случва, аз казвам препятствия, тук съм нарисувал отвор. Може да бъде преградка, няма много място, но айде ще го направя по-мъничко, ето тук. Можеше да бъде някаква дребна преградка, а не отвор. И всъщност вълните, които преминават, опа, идват вълните тук отгоре. И това, което ние бихме могли да очакваме, да се получи една стянка. Може би го крият. Така, бихме могли да очакваме, че тук ще се получи сянка, която да е сега тук да е тъмно, останалите места са светли. Да, обаче това, което се вижда в действителност е, че светлината се разлива ето по този начин. Нещо ето такова се получава. И се получава, че светлината ходи дори там, където трябваше да е тъмно, т.е. отива в геометричната сянка зад преградата. И да, не е идеално светене, но е пак поредица от светли и тъмни петна, които се простират и зад сянката, и там, където трябваше пък да е идеално светло. Тоест, ето тук, където няма никаква преграда, светлината, след като премине, се получава една поредица от светло и тъмно. Тоест, става едно преразпределение на енергията на светлината. Там, където трябваше да е тъмно, е светло и тъмно, а там, където трябваше да е светло, пак е светло и тъмно. На някакви равни поредици. Тоест, светлината прави дифракция, независимо дали от отвор или от преграда, от всякакви препятствия може да ги направи. Може да са хоризонтални, може да са процепи, може да са дупки. Но какво е условието? Все пак, защото не става винаги, казва ви, трябва размера на тия препятствия да бъде горе-долу колкото дължината на вълната. Дължината на вълната на светлината, на светлината вълна е много малка, казахме, от 400 до 700 нанометра. Затова и тия отворчета трябва да бъдат нещо от порядка на микрометри. До няколко десетки, до няколко стотин, дори микрометър, горе-долу се проявява. Тя де факто дифракцията се проявява и при много по-големи отвори, но е толкова нищожна, че дори с най-сложния апарат няма да успеете да я намерите, няма да успеете да я забележите. Така му мисля с просто око. Та, общо взето, дифракция, независимо дали на светлина или каквато и да е друга вълна, може да се случи само когато препятствията са съизмерими с дължината на вълната. Другото нещо, което иска да изпомена и го няма в учебника е, че дифракцията, както споменах току-що, се случва и на много други вълни. И много хубав пример е с звука. Ние винаги навсякъде сме изпитвали дифракция на звука, без въобще да го разберем. Примерно, ако сега е отворена вратата на стаята и някой в коридора говори, примерно, вие ще успеете да го чуете, без дори да имате никаква пряка видимост към него. Да, няма да може да го видите, няма да може да видите светлината, която идва от него, която е отразена от него, но ще може да го чуете. Да, някой ще каже, това чуване е защото звука се отразява, звуковите вълни се отразяват от стените и успява да стигне от тук. Да, и този ефект го има. Даже част от звука може да премине и през самите стени, както знаете много добре, особено ако живеете в панелен блок, примерно, или някакво ново строителство, дето още много готини.
Да, възможно и това, но ако се сложат някакви хубави, добре изолирани стени с добро поглъщане, които да нямат отражение, като в звукозаписно студио, примерно, също ще се забележи тази дифракция. Тоест, звуковите вълни са дошли от коридора, завили са през вратата и са влезли тук при нас и са успели да навлязат в стая, т.е. разлели са се подобно на вълните в морето и са стигнали до нашите уши. Защо за звука става, а за светлината не става? Ами точно поради тази причина, не ти казах, че отворите трябва, или съответно преградите, трябва да бъдат съизмерими с дължината на вълната. Да, вратата е горе около 1 метър отвор и това е доста съизмеримо с дължината на звуковите вълни, но съвсем не с дължината на светлинните вълни. Светлината, някакви нанометри, звука за горната граница 20 кГц, мисля, че беше нещо от порядка на 8 или 18 см, някакво такова число ми се мутае с главата, но са до такива десетки сантиметри. А долната граница 16 Хз, която е с инфразвука, там вече са някъде около 20 метра. Тоест най-популярния, вече най-често срещаните звуци са горе-долу с 1-2 метра, 3 метра дължина на вълната, които съвсем спокойно правят дифракция през тая врата. И заради това ние успяваме да ги чуваме. Дори без пряка видимост, дори без пряко преминаване праволинейно. Та, всъщност, вълната, независимо каква е, стига препятствието да е горе-долу, колкото нейната дължина, тогава може да стане тая дифракция. Пак повтарям, какво беше точно дифракцията? Ами отклонението от праволинейното разпространение, т.е. появява се вълна, независимо дали светлина, звук или каквото и да е, дори и там, където трябваше да я няма, дори и там, където трябваше да бъде геометричната сянка. Така, последното нещо, което иска да спомена е, са дифракционните решетки. Дифракционните решетки представляват ни такива много тънки отворчета или съответно преградки, които са съизмерими с видимата светлина, с нейната дължина, обаче са на гъсто разположени една до друга. Целта каква е? Ами да направим още по-хубава дифракция, още по-добре да се получи. Защото като имате много преградки една до друга, всичките вълни много добре интерферират една с друга и се става много по-добро разливане на вълните на светлината на страни. Защо ги споменаваме и къде се използват също дифракционните решетки? Ами защото те могат да се ползват също както дисперсията, онова с призмата и дъгата, могат да се използват за спектрален анализ, т.е. за получаване на спектъра на светлината. Ще си кажете как така, как може да се разделят отделните лъчи на светлината чрез такава дифракционна решетка. А и всъщност, ако си замислиме условието, по-добра дифракция става, когато дължината, когато размера на преградата или отвора е близък до дължината на вълната. Да, обаче различните цветове, знаете, имат и различна дължина на вълната. И примерно, ако един отвор е с някакъв там малък размер, който да прави за светлината дифракция, червеният цвят има голяма дължина и този отвор най-вероятно има доста по-близка дължина до него, до червения цвят, до неговата дължина на вълната. А пък размера на отвора може да е доста по-голям, отколкото е дължината на вълната на виолетовия цвят. Тоест, на червения цвят му се случва по-лесна дифракция, отколкото на виолетовия. И заради това всеки от лъчите се отклонява на малко, под малко по-различен ъгъл. Даже може така да го илюстрираме. Ако примерно тук влиза бяла светлина, даже защо да не изтрия малко, за да бъде по-така. Да имаме някакво място. Ето готово. Даже и това ще отмахна, да е свободно. Имате бял сноп с бяла светлина. Той стига даже... Добре, защо да не ги направим да бъдат... Ето, да си бъдат фронтове на вълни, а не лъчи. Та стигат фронтовете някъде до тука и има преградка. Тази преградка прави вече дифракция на светлината и за синия цвят дифракцията е слабо проявима, т.е. става нещо ето такова. А пък за червения цвят е доста по-проявима, доста по-голямо разклонение и се получава нещо ето такова. А за зеления нещо по средата. Да,
реално фронтовете трябваше да ги чертая така и така, нали, от двете ръбчета, но въпросът е да има по-голямо разклонение. И да, наистина най-малко се отклоняват виолетовите цветове, най-много червените цветове. Тоест може да получим спектър на светлината и чрез дифракция, не само чрез дисперсия. Интересното е, че спектрите всъщност са наопаки. При дисперсията най-малко се пречупваше червения, най-много виолетовия. При дифракцията е точно обратното. Най-малко се пречупва виолетовия цвят, а най-много червения. Тоест дифракционните спектри са наобратно на дисперсионните. Другото предимство е, че с помощта на дифракционна решетка можем да разделим спектрите много повече, много по-широко, отколкото с дисперсия. Тоест, чрез призма разделяме светлината, успяваме да видим спектъра, но не чак толкова добре, колкото с дифракция. Даже можем да наредим 2-3 дифракционни решетки и да направим още по-широк спектъра. Колкото по-наситно са тия дифракционни решетки, толкова по-добре. Можем да го правим и с други вълни, не само с видима светлина. И затова го използваме в спектралния анализ доста по-ефективно, отколкото дисперсията. Общо взето, това е предимството на дифракцията. Така, накратко, дифракцията е просто разливането на светлината. Не е нещо по-различно и това е ефект, който се случва само когато препятствията са малки, са измерими с дължината на вълната и съответно се случва само на вълни. И той също е доказателство, че светлината е вълна, както и интерференцията. Добре, това е горе-долу за днес. Погледнете си учебните тетрадки, учете, защото скоро ще дойде време и за вашата работа. Не трябва само просто да слушате, ами да научите нещата и да видим колко сте ги научили. Ще направим някакво изпитване и някакви реферати и теми да намерите. Така че дерзайте. Няма да ви пришпорвам, разбира се, все пак знам, че сте затрупани от много други предмети, но, както ви казах, в нашата гимназия физиката и математиката са с много основен приоритет. Така че бъдете отговорни и също ви пожелавам да бъдете здрави. Всичко най-добро ви пожелавам и весела ваканция в кавички. Все пак надявам се да се справите добре, нищо, че ви се струва, че сте ваканция. Чао и лек ден!